335 лева за този телефон. Да, звучи абсурдно малко, особено когато видиш как изглежда. Това е Oukitel WP53 Pro. Един от най-достъпните, но и най-надежни ударостойчиви телефони на пазара. В корпуса си има вграден фенер и професионална тон колона. 11 000 мАч батерия. Издържа с дни, а не с часове. В комплекта получаваш и 18 вата адаптер за бързо зареждане. 6,6 Full HD Plus дисплей, голям, удобен и идеален за всякаква употреба. 8-ядрен процесор, 8 ГБ RAM и 256 ГБ памет. В ежедневието работи супер стабилно. Приложения, социални мрежи, всичко върви гладко. При камерите имаме 50 мегапикселова основна и 8 мегапиксела селфи. И най-важното е, че той е истински ръгет. IP68, IP69K, военен сертификат, вода, прах, кал, нищо не може да го оплаши. WP53 Pro изглежда и се усеща много скъп, но истината е, че струва само 335 лева. Наличен е в greenmobile.bg, официален представител на Oukitel за България. Напиши ни долу в коментарите, би ли си го взел и не забравяй да ни последваш за още.